Здравейте хора, ще пил с това сладко котенце. Вижте колко е котиво. Ако е послушал ли си ме, мат? Да, моите кати. Шегичка, ще снимаме с Кати и Сара. Забравих за името. Така е, докъдето бях Ще снимаме предизвикателство. Ще изберем кой ще почва с играта камък, ножица, хартия, която е позната на всички. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Тя ме бие и заради това тя е първа. А какво ще ме предизвикаш? Първото предизвикателство от мен е това шише, което има дупчици и е пълно не до половината, е до тук. Да си завъртиш и да го разпилееш навсякъде. Добре, ще видим тази работа. 3. Ай, мен ме намокри, ма! Давай, стига толкова. Предизвикателството, което аз ще направя към нея, да вземе едно цвете, да си го сложи и да играе ръченица. Не, всъщност да играе право хора и да пее бяла роза. Съгласна ли си? Не знам бяла роза. Добре, аз ще ти помогна. Добре, айде. Бяла роза ще аз отлича. Бяла роза с златите пазица. Добре, продължаваме. Айде, дам бяла роза. Ще се отлича. И ние не я знаем, съжаляваме. Снимаш ли? Свършихме. Дано клипът да ви е харесал. Ако искате втора част, лайк, извинете от ръцете ми, дайте лайк, пръче нагоре, ръчичка нагоре и се абонирайте.